И здравейте на всички, днес да почваме оцеляване с TED 2005. Нали? 2005, умрял 2005. Да. То какво друго да бъде? 9 годишни лапи. Аз не съм 9 годишни. Добре. Аз съм на цели 10 години. Отдавна пораснах. 9 годишни, къде 9 години, къде 9 години. Вау, как ми се спами нещо. Добре, и в този епизод смятаме да намерим диаманти. Нали? А? И в този епизод смятаме да намерим диаманти, нали? Не. Що бе? Не, аз не. Тогава ще трябва да играем с X-Ray. Не сте го чули това, то само ви лъжи. Ама аз нямах предвид, че ти играеш с X-Ray. Казах, че за да намерим диаманти трябва да играем с X-Ray. Нямаме X-Ray, нали? О, да видим дали има Timber Mode в сервера. Да видим. Не, няма. Шит. Але човек, аз само слизам и колко много съм слязал. Това име не ми хареса. Рес. Ренейм. Ега с тъпото име на Реса. Коста, Дай ми храна, няма ли някакъв ларп за храна? Ларп фуд. Ти 2002 ли беше накрая? Да. Добре, заповядай. Не, няма нужда. Не бе, правя ти подарък за Реса. Ако ме намериш. Не бе, брат! Направих името на твоето име. Ей! Ама истинското ми име. Не. Ей, Какво беше заето истинското? Не съм. Ама знам къде си отишъл. Къде? На Ларп Фуд. Ами да, човек, то... На мен са ми печени пържоли, тук ги убивам, знаеш защо? Защото мечете енчант. Да. Да! Мене не съм мечтал! Крава с очила! Виж ме. Крава с очила. Прасе! Трябва да има малко свинско. Само къде Старт, моля се. След един ден, браво бе, игра, браво бе! Какво бе? На играта говоря. Дали са лоши с мен, ще я прибиш ли? Само да дойда от вас. Не, мене! Ще прибиш ли играта? Да бе. Но трябва първо да дойда от вас. За да прибият тебе. Да ме спираш. Пече на дай ми пържоле! Имам много пържоли аз. Ами дай! Сега съм събера малко пилешко. Уф. Ела тука. Дай. Значи 8. Дай. Това как ще го ям аз, бе? Не бе.